Малко хора знаят за това упражнение, което отпуска врата и раменете. Работя с хора, които по цял ден седят на бюро и са постоянно сковани в зоната на врата, раменете и трапеца. Но ето такъв тип упражнения им помагат доста добре да се отпуснат в тези зони. Когато седиш на бюро по цял ден, раменете ти буквално се затварят. Това блокира дишането ти и кара врата и раменете да се напрягат излишно. Масажите помагат, но временно, а проблемът всъщност е в подвижността на гръдния ти кош и ето как да го разрешиш. Застани в тази позиция върху задигната повърхност, която ти позволява тазът да бъде над нивото на раменете. Това е ключово. Остави предмишниците си на земята, като дланите сочат надолу и лактите са директно под раменете. Издишаме много бавно през устата с отпусната челюст и така ще усетим как гръдният ни кош пада надолу. След това вдишваме тихо и пълно през носа и ще усетим как се разширяваме ето тук около гръдната кост. Това е най-ключовия момент. И повтори този тип дишане за 6 до 8 пъти. И не забравяй да ме последваш, защото постоянно споделям нови упражнения против болки и скованост.